Уважаеми гости и драги колеги, днес Националната библиотека съвместно с къщата музей Панчо Владигеров и издателство Елм има удоволствието да представи пред вас книгата на професор Стефан Лазаров Асета и да открие изложбата спомени и снимки от кабинета на Панчо Владигеров. Сега ми позволете да дам думата на директора на музея, къщата музей Панчо Владигеров, госпожа Надя Стоянова. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги и приятели, уважаеми професор Лазаров, за мен е особена чест да дам началото на това събитие, с което ние поставяме съвсем не случайно началото и на цялата програма, свързана с отбелязването на 120 годишнината от рождението на Владигеров. Убедила съм се, че като че ли в живота няма случайни неща, и именно с представянето на този знаменателен труд на академик професор доктор Стефан Лазаров поставяме началото на тази годишнина, защото той е човекът, който десетилетия наред е бил не само перфектен изследовател, но и много близък приятел на Владигеров, присъства много често в неговия дом и запечатал със своя фотограф като един перфектен документалист, изключително интересни мигове от ежедневието на композитора. Преди всичко искам да благодаря за поканата на ръководството на Народна библиотека Свети Свети Кирил и Методи и на колегата Александър Касагов за това, че дадаха своето място, едно такова централно и достойно място, именно за презентацията на сборникът от есета на професор Стефан Лазаров. Когато решавахме какво да бъде събитието, с което да украсим, да декорираме тази презентация, аз се сетих за тази наша изложба, която ние правихме преди известно време по повод годишнина от откриването на къщата музей Панчо Владигеров, която експозиция до голяма степен дължим и на самия професор Лазаров. В тази изложба снимки и спомени от кабинета на Владигеров ние представяме както следите запечатали изключителните контакти, които маестрото е имал десетилетия наред с най-ярките представители на европейската и световна музикална култура, като композитори, диригенти, изпълнители, цигулари, пианисти, певци, хора, интелектуалци, но също така да надникнем и в по-интимния свят на Владигеров, да продължим официалния разказ, именно чрез снимките, запечатани в семейните албуми, за които огромен принос има именно професор Стефан Лазаров. Огромен масив от тези снимки са именно негово дело. А в таблата сме използвали афоризми на самия композитор, и всеки един от тези афоризми се служи като водеща тема на таблото. Неговия разказ, документален, запечатан на филмови и аудиоленти, е продължен от разказите и спомените на неговите ученици. Всички те запечатали най-искрени и най-съкровенни спомени за професора, за учителя и за големия човек, който е посветил живота си за това и делото, и творчеството си, за това да българската музикална култура да бъде издигната на едно европейско ниво. В таблата, а и в хоризонталните витрини, които са зад мен и които после ви приканвам да видите, използвах и материали, с които в известна степен да илюстрираме и представения тази вечер пред вас сборник. Изключително респектиращи са материалите, публикувани в тази нова книга,
много навременни, защото, за съжаление, трябва да признаем, че много от големите имена, присъстващи в сборника, малко или повече са позабравени, в този смисъл той е изключително навременен. Но в същото време Владигеров е човека, който по някакъв начин като че ли ги обединява, може би съвсем не случайно, есето за Панчо Владигеров взема и централно място в този сборник. Но той е в много близки контакти, подчинени на изключително уважение, както със своите колеги Любомир Пипков, Марин Големинов, така и с композитори от ранга на Шостакович, който възкликва за еврейската поема на Панчо Владигеров, че такова произведение се пише веднъж на 100 години, така и с такива големи имена, като Михаил Арнудов, като Никола Михов, една изключително скромна фотография в паното от кабинета на Панчо Владигеров, паното от снимки, е именно от академик Никола Михов, на който той е написал на Панчо за спомен. Мисля, че беше 32 или 34 година, в момента не мога точно да си спомня годината. Така че с изложбата всъщност искахме така да, в известна степен да допълним илюстрациите, публикувани в сборника, и да дадем своя малък принос наистина това събитие да бъде отбелязано по достоен начин. Сега давам думата на господин Ивайло Христов, издател и редактор на сборника. Уважаеми гости, дами и господа, за мен е особена чест като управител и собственик на едно съвсем малко музикално, нотно издателство да мога да представя тази вечер нашето последно издание, а това са есетата на академик професор доктор Стефан Лазаров. Моята лична среща като музикант с Панчо Владигеров беше в момента, в който аз разбрах, че има непубликувани творби на Панчо Владигеров. Точната дума, бях скандализиран от този факт. И от тогава се започна една кампания по публикуването на неговите последни неща, които можете да видите и да разгледате след събитието при нас отзад. И някак като продължение на това пристига и този труд на професор Лазаров, в който свидетелствата за музикалния живот в България са толкова живи и толкова трептящи, и според мен са такива, че трябва просто да ги знаем, просто не бива да забравяме какво е било и преди нас. Бях наистина развълнуван да разбера толкова много неща за музикалния ни живот, не само за музикалния ни живот, и защото го познавам като един невероятен сладкодумец и ерудит от неговите радиопредавания, които съм слушал преди вече доста време. Не бих искал повече да ви отекчавам, да ви представя автора, професор Стефан Лазаров. За протокола се изправя. С ваше разрешение ще седна, защото ще ми бъде по-удобно. Възпитаник съм на Българската държавна консерватория и по-точно на доктор професор Стоян Дюжев. На 83 години съм. Ето се казва възраст, когато човек я изживее, преживее, в него остават много следи от миналото и богат материал за размишление. Книгата се състои от мои спомени, гласни и документални, за хората, за които е писана. Всичките съм ги познавал лично, с изключение на един единствен, Боян Пенев. Съвсем случайно се оказа, че нашия домашен лекар, доктор Любен Георгиев, знаменит кардиолог, е негов племенник. От тук разговорите тръгнаха в друга посока. Не бяха доктор-пациент, а бяха чисто приятелски. Стигна се дори до там, че Любов Георгиев поиска от мене разрешение да дойде в къщи
да ми прочете нещо, което той е написал за симфониите на Бетовен и за виждането на Боян Пенев върху творчеството на този велик композитор. Само ми неудобно. Човекът, който е спасил хиляди хора, да и да приедим с 10 години по-млад човек от него за едно такова разрешение. Задачата беше изпълнена, облика на Боян Пенев беше обхваната още по-добре. Естествено, днешния ден е посветен на патриарха на българската музика Панчо Велигер. Кога е роден? На датата 13 март 1899 година. Същата тази дата се повтаря още веднъж в нашата история. 14 години по-късно. Тогава българската войска, водена от генерал Георги Вазов, превзима Огнев. Това съвпадение на дати на мене много ми харесва и в моето съзнание неща от най-различен порядък, военно и културно, се обвиняват заедно. 14 годишен Вазов написа своята първа композиция – соната за сигурка и пиано. 2 години по-късно, 1916 година, той написа в Германия една творба, която е нарекал вариации върху българска народна песен. Всъщност, тази мелодия след това се превръща в българския национален хим. Това е гигантско произведение. Български композитор друг не е писал такова нещо. Малко по-късно, 2 години по-късно, той написва първия си концерт за пиано и оркестър и получава за него Менделсоновата награда. Който го слуша, може без предубеждение да хвърли един поглед върху тогавашната музикална картина в Европа. Без снисхождение ще кажа, че великолепните 5 концерта за пиано и оркестър на Камил Сен-Санс представляват спомен от онзи ден пред произведението на Велигер. Той ги отвежда някъде много близко до Сергей Рахманинов, макар че още не се е познавал с него. В едно свое писмо той споменава следното. Ще го прочита. Берлин, 22 октомври 1929. Концерт на Ари Марто. Берлин, 15-12-29 година се запозна и срещнах с Сергей Рахманинов. Представи ми големия диригент Бруно Валтер. Ето ви съотношение между величината на големи личности. Така Велигеров работи там в продължение на 12 години. Той е генерал музик директор на Deutsche Theater, който е ръководен от Макс Райнхарт. Берлин. В Берлин са музиканти, има други хора. Ето един от тях. Предполагам, не сте чували за тази среща. Един ден някой ми позвани, аз отворих и знаеш кой беше? Айнщайн. Как? Тя е професор. Айнщайн по какъв пол? Ами, минава покрай моите квартира. Тя беше в самото здание на Deutsche Theater. Чул, че се свири хубаво на клави. Извъннал да види кой свири. От тук какво следва? Една дружба между тях двамата, обаче много дискретна. Тя не е за пред хората в смисъл такъв. Това, което са го живели като историческо, като историческо преживяване, не се отнася до трети и четвърти лица. Е, добре, викам, какво свирихте, пауза? Какво? Сонатите на Бетовен и сонатите на Брамс. Тези, които са се занимавали с лъкови инструменти, знаят къде седат тези масиви от музикална естетическа мисъл. Въпросът мое стига. А за какво си говорите?
паузата става голяма и продължава. Ти, нали, знаеш, аз не обичам военните, поповете и докторите. Не. И математиците не ги обичам. Не обичам математиците. За него Айнщайн, човекът, който след Господа Бога знае всичко за Вселената, е бил за него един прекрасен музикант, прекрасен човек, какъвто е за мнозина твои почитатели из целия свят. Мисля, че върху тази подробност в неговия живот не е обръщано достатъчно внимание. В същото това време, говорим за 20-те години на века, в България друг един композитор, 5 години само по-назад от него, Любомир Пипков, много смело навлиза в камерната музика и в други жанрове, в вокални жанрове. Та той е сина на Панайот Пипков, човека, който е огласил цялото пространство на България с върви народи възродени. Много е трудно да продължиш нататък. Продължил. Любомир Пипков внася в българската музика нещо, което до тогава не е било. Внася духът на Гео Милев, духът на революционните движения от онова време. Това, което носи Пипков в българската музика и до сега остава недостижимо. Какво е писал Пипков? Писал всичко. И симфонии, и концерти, и великолепни песни, солови и хорови. Всичкото това представлява едно забележително творчество за нещастие днеска, позабравено от онези, които би трябвало да се интересуват от това какво е българска култура, какво е национална доктрина в областта на изкуството. Пипков почина не навършила още 70 години. Много добре си спомня. Каква беше атмосферата тогава? Отидох, разбира се, на поклонение служебно. Досадно беше на тия, които го бяха организирали. Видях се със съпругата на Владигеров, току-що се бяха върнали до Виена. Имах нужда да поговоря с някой, който е познавал Пипков добре. Владигеров и Пипков са били не само колеги, но и приятели. Отидох в къщата на Владигеров, отваряйки вратата, дочух звуци от финалните тактове на оратория за нашето време. Великият шедьовър на Любомир Пипков. Панчо Владигеров си беше пуснал тази музика, беше отворил ноцата и плачеше. Сълзите му капеха върху мокрите листа. Погледна ми и каза: чуй, колко хубаво е писал Любо, но него вече няма. Погледна ме с празен поглед, като че не ме виждаш. Излезе, защото такава сцена не препоръчвам никому да я изпита върху себе си. Минавам малко по-нататък, а други един голям композитор. Марин Големинов, ето неговия син тук, както и дъщерята на Пипков, и тя прави чест на днешното тържество. Марин Големинов, майстор на камерната музика, на вокалните жанрове, внезапно някъде по средата на творческия си път написва нещо, което няма паралел на българската музика. Танцова за драма на сина. Много пъти съм го питал. Кой е подтикът? Винаги ми отговарял едно и също. Ти, нали, знаеш? Аз съм кюстендилец от Югозападна България. Обичам да ходя в Рилския манастир, да слушам камбаните, да слушам църковните песнопения и, разбира се, да влизам в библиотеката за първо време. Там той разставя стари ноти, стари литературни съчинения, един бе отворил знаменития труд на академик Михаил Арнаудов за Нестинарите. И оттук се ражда танцовата драма Нестинар. Както виждате, няма случайни неща. Всичко върви по един определен образец. Беше
на Марин Големинов Достой, колега и приятел, моя учител. Не само него, колега и приятел. Става дума за доктор Стоян Джучев. Този човек от първия учебен час до момента, в който получих професорското си звание, не ме изпускал от своя поглед. Безкрайно съм му благодарен. Бил ми е като баща, а обстановката беше сложна. Имаше хора, които никак не желаяха да завършат консерватория, а какво ли я се издигна по-нагоре? Ето, не винаги такива желания се сбъдват. Още един музикант искам да спомена. А, ще да забравя. Това, което е Панчо Владигеров, като учител на младите композитори, като образец на композиторска техника, същото нещо в областта на теорията на музиката е доктор Стоян Джучев. През 70-те години тук внезапно дойде в целия блясък на своята слава Алексис Вайсман, гениалният ученик на Владигеров. Знаете ли как се далече с хората? Непринуден. Без никаква гордост. Него не го интересуваше, че някой може да насочи обектива право в неговото лице или да пусне магнитофон и да запише негово изпълнение. Помня, когато Светослав Рихтер скочи от дуела и изгони от зала България, фотографа на Тодор Живков. Едва ли не стана по-голям скандал от това. При Вайсенберг нямаше нищо подобно. Той беше човека, който беше предопределен да прави голямо изкуство, голяма музика, пред каквато и да е аудитория. Помня деня, в който той пожела да види Кремиковци. Имаше и такъв залък на време. Не знам дали си спомнят. Предполагам. Посетихме го двамата. Той се спря пред всеки възел, пред всеки индустриален пункт и се здрави с всичките инженери и работници. Нахлупи каска на главата си. Ще я видите в книгата, ще видите тази забележителна снимка. Вечерта даде концерт за работниците от Кремиковци. И в отговор на френетичните аплодисменти каза само следното. Вие сте работници, аз съм също работник. Вие работите на машините, аз на пианото. Разлика между нас няма. Това го каза. Помня много добре. Освен това, се оказа, че Вайсенберг, макар и от друга религия, и от друга раса, колко са относителни тези неща, има богословска еродиция забележителна. Като живи беше чел всичко от доктор Алберт Швайцер. Това пролича особено в него при изпълнението на Голдбергските вариации от Йохан Себастиан Бах. Той свиреше пълната версия. 75 минути. Хората не можеха да си поемат дъх. Толкова силно беше това изпълнение, както и всички негови други изпълнения. В моята книга става дума и за други труженици на българската култура, не на българската, на световната култура. Нека да изброя няколко имена. Академик Александър Теодоров Балан, академик Михаил Арнаудов. У Арнаудов съм бил 23 години. Говорили сме за всичко. Какво ли не съм научил от него или така мисля, че съм научил? Може би не съм съвсем прав. Но нека да ви кажа как работеше Арнаудов. Арнаудов работеше в пълно спокойствие, пишеше с най-обикновена ученическа писалчица и в края на реда избърсваше перцето с перцалче. Така твореше той огромните си трудове. Ако попадне в вашите ръце неговият масивен том от няколко стотин страници за Георги Стойков Раковски, вие просто няма да можете да преодолеете вълнението. Та ние сме имали в нашето възраждане истински гигант. Въпросът е да бъдат разбрани на време, да бъдат оценени на време. Върху това Арнаудов се е стремил цял живот. Той взел участие да ми помогне в едно трудно дело. Ще видите тук на масичката една моя студия
Синодикът деца е горит като музикално-исторически паметник. Поисках да я защитя като дисертация. Срещу мене се вдигнаха отблизо и отдалеч най-различни звани и незвани хора. Арнаудов и Джужев, по нареждане на академик Тодор Павлов, написаха рецензия за този мой труд. Разбира се, не мина, защото черносотниците в консерваторията бяха много наброй, не пожелаха това да стане. Това ме връща към един спомен, малко по-нататък. Бех завършил, току-що. Джужев издаде своя четвърти том българска народна музика. Повикаме на гости да му ида, подари ми го и там намерих няколко страници от моята дипломна работа. Дипломната работа я няма в библиотеката на консерваторията. Когато съм я оставил там, някой е измъкнал и е фърлил на земята. Ето, моята колежка Рейна Винчи беше човека, който я намери и който ми е подел, ми е подаден на ново да стане мое притежание. Сега да си не имам само един, не съм прямо не. Това са отдавна минали събития, ценности, които вече са се променили. Но аз помня и жеста от едната и от другата страна, жеста на отрицанието и жеста на приятелското отношение. Изучавал съм руски език при Рейна Винчи и много добре помня нейните чувства. И така, какво ме е накарало да отида на гости на Александър Теодорова Балал? Казвам на гости. Не само почита към този 96-годишен човек, а страшната нужда да получа някаква поддръжка. Да, помня, написах една статия за музикалната дейност на светите братя Кирил и Методий. Срещу мен се вдигнаха на няколко пъти грамадни вълни от Съюза на композиторите, от консерваторията, от не знам още къде, от Института за музика, имаше и такова звено някога. Как може той да си позволява да пише работи, те са запазени за нашите верни другари? Така ми казах. За съжаление, много не са се променили нещата от тогава. Пак има верните другари, пак има черносотници. Малко са се пребоедисли. И така аз отидох у Баланови, след като взех разрешение по телефона, отидох, показах му статията, той видя, че дори е цитирал някога една църковна песен на старочешки език, Господи не помилвай ни. И ми каза, млади човече, много съм ви благодарен, как не съм се сетил до сега. Това за мен беше като манна небесна. Просто съдбата ми каза, върви напред. Не се интересува от нищо. Бях при Стефан Младен. Знаменити изследовател на българската граматика и на български език. Неговата материя до тогава ми беше чужда, но като видях какво е цитирал за стария индийски епос, че Махабхарата и Рамаяна са поеми, които са десетки пъти по-големи от Илиада и Одисея взети заедно, и там всъщност се зародил театъра, а не другаде, разбрах, че трябва да се заема да прочета и неговите трудове. Прочетах, видя какво и що. Съдбата ме сближи с Добрин Петков. Двамата много често излизахме заедно пред оркестъра на някой музикално образователен концерт. Те бяха с десетки и стотици тогава. Добрин дирижираше за ученици, за школници, за бригадири, за работници. Абсолютно безразлично беше кой ще го слуша. Въпросът беше музика да има. Правили сме фантастичната симфония, пета симфония от Чайковски и всички неща от най-големия репертуар. Отиде си Добрин и с него се затвори една страница от голямото българско изпълнителско изкуство. Така, малко по малко стигам до Шостакович. Да, запознах се с него. Ходих специално в Съветския съюз. Той живееше в Ленинград, аз бях в Москва.
На съответните фактори им казах, че много желая да се срещна с тях. Улесниха ме всякак. Тогава минах по тази знаменита жп линия, която е права като свещ, която е строена от руските царе. Срещнах се с Шостакович на един концерт, в който участваха и Рихтер, и Ростропович, и Глина Вишневская. Това го видях в залата публика. Панчо Лугеров казваше, че няма по-умна и по-отзивчива публика от руската публика. Германската също е много добра, обаче руската е нещо повече. Представете си на дългите редици, седнали най-обикновени работници. До тях балтийски моряци, до балтийските моряци, адмирали и маршали съветски, всички дошли да видят и да чуеш Шостакович. Срещнах се с него, взех от него разрешение да напиша книга, а той каза, достойно ли съм? Това само ми каза. Какъв отговор може да забие човека в земята? В езето за Шостакович има много голи моменти, които аз не съм могъл да знам, когато съм писал своята книга, която впрочем е твърде обикновена. Но искам друго да ви кажа. Тогава беше излязъл моето история на новото писмо. Ще го видите това на масичката. Изпратих го на големи учени в целия свят. И на двама колеги. Единият е Шостакович, другият е Бенджамин Бритон. Веднага и двамата ме отвърнаха, отговориха му с благодарност, че са получили моята книга. Какво съм взел от нея? Това е отделен въпрос. Това е нищо, но става дума за отношение. Ще намерите името и на доктор Ашер Хаманел. Кой е той? Равина на царство България и на народна република България. Човек, който има решаващата роля в спасението на българските евреи. Същистата да сега го наричам еврейския първосвещеник на България. Запознах се с него. Оказах, че е един много социален човек. Човек, който може да разговаря с всички, който може да ви дойде на гости и да ви покани, и той на гости. И спомням си много добре, 60-та година, току-що бях номиниран за преподавател по история на музиката в ВИТИС, Кръсто Сарафов. Реших да поискам от доктор Ханадел една страничка, написана на староеврейски език, да я покажа на моите студенти. А той нареди на своя колега. Отвори този шкаф и дай го догава Лазаров в един волон. Аз не знаех какво е волон. И пред мен изпълзе точно волон. Свитък, който е на вид около своята ос. И че му е беше ръката. Аз казах, каква е? Сребърната ръка. Когато има богослужение в синагогата, двама души разпъват текста, да го виждат всички и един трети показва с ръката, с сребърната ръчичка, докъде е стигнал текста, да го знаят всичките богомолци. Това ми беше предадено на ръце. Показа го на моите студенти и върна го обратно. Но тогава си спомних на най-първата среща, какво направи доктор Хаманел с мен. Каза, господин, вие вероятно се интересувате от това как се е създало християнството. Ето, хвърляйте помни върху тая книга. И ми даде Йешуа фон Назарет. Исус от Назарет, от професор Клаузер. Това е основополагащата книга за историята на християнството. Даде ме за един ден. Прегледаха колкото можа, върнаха. Какво направи еврейския първосвещеник? Наруши каноне. Той видя, че има човек, който се интересува от тази вековна хилядолетна култура. Реши да му помогне, стисна ми ръката и ми каза, вървете напред. Така трябва да бъде. С това нека да приключа, уважаема публика, както разбирали сами, спомените, доколкото са запазени, не блъскат от всяка. Човек се спомня и на нужни неща, и подробно си спомня си и важните работи. И нека да ви кажа,
ние, българите, би трябвало да имаме по-друго отношение към това, което е създадено преди днешния ден. Тогава България ще бъде целокупна в своята духовна култура. Благодаря ви за внимание. Увлекателните думи на професор Стефан Лазаров, младият пианист Иван Кираковски, на когото благодаря специално, че прие нашата покана, тази вечер представя пред вас някои от последните клавирни опуси на Владигеров, писани след 72-а година, които издателство Ем издаде преди няколко години. Сега ще чуете 5 силуета, опус 65. Thank you.
уважаеми дами и господа, вероятно въпросите те първо ще възникват, след като имате възможност да прочетете и книгата, но ако някой иска нещо да попита професор Лазаров в момента, имате тази възможност. Уважаема аудитория, скъпи колеги и почитатели на великото творчество на нашия именит и велик композитор Панчо Владигеров, искам да споделя с вас някои моменти от мои лични срещи с Панчо Владигеров и да ви върна много-много години назад. Съвсем скоро излезе едно моя статия в музикални хоризонти, заключителните концерти на японската култура. Един от най-големите японски пианисти, Асакава, в продължение на 30 години след като се е срещнал с Панчо Владигеров на един фестивал в Шумен, пропагандира и предлага на публиката в Япония и навсякъде по света великото изкуство. Един от учениците му в момента е в България и знае наизус всички клавирни произведения на Панчо Владигеров, което е уникално и което е пример и за нашите студенти. Невероятна личност, пред която се прекланям и съм щастлив, че съм го познавал и че съм служил за пропагандиране и за записната дейност на неговото велико творчество. Да сте живи и здрави! Поздравление на професор Лазаров за тази книга, в която той отразява живота на великия Панчо Владигеров. Да, вероятно спомените тепърва ще изплуват все повече и повече. Някой друг желая ли да... Да, професор Таня Христов. Уважаема публика, искам с няколко изречения само да благодаря от името на вас, след това лично от мен, на великолепната изложба, която тук ни е събрала. Подредена изключително с вкус, умение и артистизъм. Искам да подчертая нещо, че това, което е написал професор доктор академик Стефан Лазаров, без да съм го прочела цялото, само думите, които чух, и той разказа с толкова топлота и обич и преклонение, не само пред останалите всички музиканти, които са ни изграждали, но главно този колос Панчо Владигеров. Не мога, разбира се, да не кажа в никакъв случай и да не забравя тази чудесна музика, която чухме. Искрено казано, аз за първи път я чувам. Това е на 90 години човек, 100 години, който така великолепно, по-детски, чисто, възторжено е написал тази чаровна музика, изпълнена от младия пианист. И като, разбира се, нека да не е тайна, семейство Владигерови се гордееше, че освен, че е имал много такива комцири, как се нарича, кумове, много хора са били свидетели на тяхната сватба на семейство Лазаров и госпожа Черкозова и единственият кръщелник Косио, тяхния син. Много се радвам, че така възторжено ни посрещаме тази годишнина. Благодаря ви от сърце. И аз ви благодаря. Благодаря. Заповядайте.
познавам Стефан Лазаров от много години. Аз съм била казвам се Рени Лиджи, била съм преподавателка в Музикалната академия, но не по музика, а по руски. А с него дружбата ни е още по майчина линия. Не, нашите майки бяха съученички, след това той стана мой студент в академията, след това колега и сега се радвам, че присъствам на това събитие и го виждам в добро здраве. Желая му още дълги години творчество и живот. Тази вечер ще завършим с една ръченица от опус 65 на Владигер. Чаша вино в фоайето пред Централната каталожа.